Как се играе настолна игра Хюга за двама? Първо раздай по 1500 евро на всеки играч. Започва този с по-голямо паднало се число от Зара. В зависимост от полето можеш да закупиш имот, да теглиш карта подарък, карта рискови развлечения или да влезеш в алея на съдбата. Ако попаднеш на поле или изтеглиш карта за влизане в алея на съдбата, отиди в очертанията на алеята на поле старт. Първо хвърляш двата зара, за да разбереш коя посока да поемеш. Ако хвърлиш по-малко от 6, тръгваш в тази посока, а ако ти се падне по-голямо от 6, в тази. След това започваш игра само с един зар, а падналото се число е броят на ходове, които трябва да преминеш в дадена посока. Всяко поле е обозначено с номер, който съответства на номер от лилавите и жълтите карти. Лилавите карти са за страната по-малко от 6, а жълтите за тази по-голяма от 6. Теглиш карта, отговаряща на номерчето, което е на полето, на което си попаднал. И така, докато не стигнеш полето, връщай се. Върни се на главното поле, което си напуснал. Ако попаднеш на имот, купен от друг играч, плащаш наем, посочен на картата на имота. Когато попаднеш върху некупен имот, може да го закупиш от банката за обявена цена. Получаваш документ за собственост и го поставяш на масата. След като събереш всички имоти от даден цвят, наемът се удвоява, а може и да започнеш покупка на къщички. Ако искаш хотел, трябва да изчакаш докато не купиш 4 къщи на едно поле и тогава можеш да ги разкараш и да сложиш хотел на тяхно място. Ако закъсаш с парите, може да ипотекираш даден имот, който е без къщички и хотели. Стойността на ипотеката е отпечатана върху картата на дадения имот. Но в такъв случай не се взима наем, ако играчът иска да си възвърне имота, плаща двойно на ипотеката. Ако има нещо неясно, може да прочетеш подробните обяснения по-долу или да се свържеш с нас за помощ. А сега е време да се насладиш на компанията на любимите хора. Пожелаваме ти приятна и топла Хюга игра!